Здравейте отново. Може ли всеки един от нас да се окаже в хипотезата да доказва, че не е наркозависим, ако му бъде направен такъв тест на пътя? От Асоциацията на пациентите настояват да се направи ясно разграничение между наркотиците и медикаменти, които взимаме във връзка с някакво лечение. Колко широк е спектърът на тези медикаменти и какъв е рискът? Разговор с психиатъра доктор Александър Канчелов и Силвия Петкова, която е адвокат, нея ще включим по Viber. Първо да кажете за проблема. Искам да ви задам въпроса през един най-простичък пример. Тази сутрин си пръснах спрей в носа. Него има ефедрин. Ако ме спрат и ми направят тест за наркотици, има ли шанс това невинно нещо, което съм направил да си пръсна спрей в носа, да отчете някакъв проблем? Много вероятно да. Защо? Защото чувствителността на полевите тестове вероятно ще идентифицира наличието на забранена субстанция, от което следва това, което е угроза за десетки хиляди българи, включително и за нас двамата, да приема лекарствено средство по предписание или друго лекарствено средство, което ще даде позитивен резултат на полевия тест. Тоест, спрея за нос, даже без предписание. Това дори. Има много такива, много дълъг е списъка на лекарствени средства, които ще позитивират полевите тестове. И примерът е следния, че след позитивен резултат на този полеви тест се прилага наказателния кодекс, който инкриминира това деяние, като поставя наказателна отговорност. От това следва затвор 1-3 години, отнемане на шофьорското свидетелство и отнемане на автомобила. Какъв е този списък с лекарства, които се продават дори без рецепта в аптеките и които, ако човек приеме, могат да му отчетат фалшиво, че е взел наркотици? Това е един много голям набор от лекарствени средства, които масово се прилагат с предписания, някои дори без предписания, и могат да позитивират съответните тестове. Дайте пример. Много са. Колко? Не бих искал да споменам. Добре, окей, без пример, колко? Няколко десетки медикамента, със сигурност. Сред тях има ли такива, които човек може да си купи без рецепт? Сред тях има и такива. Ако прочета в листовката на дадено лекарство, че то влияе на способността ми да шофирам, това означава ли, че аз трябва да се чувствам предупреден, че съм в нарушение на наказателния кодекс? Не значи това. Защото ако приемете антибиотик, той също вероятно ще доведе до сериозни странични ефекти и дискомфорт, които в автомобила на дълъг път правят шофьора опасен. Не значи това. А това, което коментираме, е приложението на разпоредбите, свързани с установяване на употреба на наркотични вещества. И досегашната законова разпоредба и съответните подзаконови актове са много далече от това, което трябва да бъдат. И регулацията е крайно неподходяща, като стига и до едни, меко казано, абсурди. Дайте пример за абсурд. Абсурда е, че ето това, което казахме с вас. Абсурда е следното нещо, че е възможно да бъде толерирана употребата на незаконни наркотични вещества. Да бъде толерирана? Как да бъде толерирана? Ето така. Като се в предложените преди месец промени в съответната наредба са поставени плазмени нива, които са допустими за употреба на забранени наркотични вещества. Има нулева толерантност към лекарствените средства, които са законни, проверени, изследвани и които се дават по лекарско предписание, лекарско наблюдение и лекарска преценка. Вие писахте писмо до министъра, до омбудсмана, ако не се лъжа, какво искате? Всъщност ние написахме писмо. Повече от 50 от водещите специалисти по психиатрия и професионални организации представихме едно обосновано професионално становище до омбудсмана на Република България, министъра на здравеопазването, което има само три ясни предложения. Първото е... Кратко ги кажете, за да включим и госпожа Петкова. Първото, което е най-важно, пациентите или хората, които приемат лекарствени средства по лекарско предписание, препоръка с рецепта и лекарско наблюдение и според техния лекар има преценка, че са адекватни, могат да управляват МПС,
да не бъдат третирани с наказателна отговорност. Тоест да не попадат в затвора, да не им се отнемат автомобилите. Много се извинявам. Един уточняваш въпрос и след което наистина искам да включим и адвоката. Да. Ако, например, човек е наркозависим и е на метадон, той трябва ли да може или не трябва да може да управлява МПС? Човек, който е наркозависим, смятате ли, че е ниша класа човек? Не, не, не. Така, въпросът ми извинявай, изобщо не беше такъв. Но понеже... Това е човек, който има зависимост. Така. И той трябва да я лекува. И е на метадон. И аз ви питам друго. Не, че дали е висш или каква класа човек е. Трябва ли да може да шофира? Или може да шофира и не може да шофира. Това изисква преценка. По същия начин... Метадона не влияе ли по някакъв начин тука, на способността? Тук не говорим за метадона. Нека да сме съвсем ясни. Той пример е дискриминиращ и стигматизиращ. Аз започнах с спрей за нос. Той това може да кажем, че е дискриминиращо. Така, има и прах за нос. Да. Което също може да е дискриминиращо. Има, е. Така. Но, много моля... Да има и прах за нос, обаче той е сред незаконните вещества. Имаме уважение към хората, които страдат от съответните заболявания, да не поставяме... В никакъв случай не е пренебрежение. Интерпретирахте сега, грешно говоря, тук въпроса ми. Нека да включим адвокатката. Моля ви, за да не стане грешка в разбирането, защото тръгнахме малко в грешната посока. Тук става дума за десетки хиляди български европейски граждани, които получават предписани лекарствени средства, им, които могат да дадат положителен резултат. Добре. И ще попаднат под ударите на закона. Петкова, и това трябва да се промени. Госпожо Петкова, под риск ли сме всички ние, особено ето сега през зимния сезон, ако щете, когато използваме най-различни лекарства, да дадат фалшив тест за наркотик? Като адвокат, работещ дълно в наказателно раздаване, мога да се госта в студиото. Много често съм казал, продължавам да говоря, че проблемът в случая не е законодателен в такава степен, проблемът е по-скоро в прилагането. Да, съществуват множество класове лекарствени средства, които могат да дадат фалшиво положителна проба на полевия тест. Сред тях са такива лекарства, които се използват срещу алергии, някои лекарства, които се използват за симптоматично лечение на грипни симптоми, такива съдържащи псевдоефедрин, например, които могат да дадат фалшиво положителна проба за амфетамин. Във всички случаи обаче законодателството предвижда възможност за водачите, които са дали, които смятат, че са дали фалшиво положителна проба на полевия тест, да дадат биологична проба. И това е нещо, което е уредено първо в специална наредба, второ в самите указания на производителя на тестовете, които се използват от полицията, се посочва, че този вид имунологични тестове следва да бъде потвърден от резултат от авторизирана лаборатория. Такава авторизирана лаборатория в България има, даже те са две, и те извършват изследванията на биологичните проби. По отношение на това следва или не следва да бъдат включени в предложенията към наредбата определени лекарствени продукти или по-скоро съставки на лекарствени продукти, тук бих казала, че първо трябва да се прави разлика между психоактивни и наркотични вещества. Всички наркотични вещества са психоактивни, но не всички психоактивни вещества са наркотични. От друга страна обаче, някои медицински и фармакологични понятия са автономни за целите на правото. И това е така, защото класовете психоактивни вещества, които се включват в някои лекарствени средства, най-често използваните за тревожно разстройство, например, те са депресанти на централната нервна система, което означава, че те могат да повлияят на способността за шофиране. И за съжаление битува едно схващане, както сред обществото, така и сред много лекари, че лечението на психически разстройства непременно трябва да върви ръка за ръка с шофирането. Това не смятам, че е така. А трябва ли да бъде освен забранено това... на хората, които лекуват психично разстройство, да шофират по тази логика? Зависи. Безкрайно. И трябва ли да подлежат на някакви... Да трябва да обясняват и да търсят, нали, по съдебен път, че всъщност не са, не са употребили наркотик? От гледна точка на наказателното право... се решават за всеки конкретен случай. По принцип, ако трябва да говорим за най-чистия вариант за решаване на този проблем, то разпоредбата в самия наказателен кодекс следва да бъде променена, като
вместо да се наказва употребата на наркотични вещества, да се наказва шопирането под въздействие на такива вещества. От друга страна обаче, когато един човек, който е употребил лекарство, съдържащо психоактивно вещество или за целите на правото определено като наркотично такова, и наказателния кодекс, и наказателно-процесуалния кодекс предвиждат възможности да се определи в рамките на конкретния случай дали употребеното вещество е лекарствено, дали то е в концентрация, която отговаря на терапевтичната доза. От друга страна, или има незаконно и вещество. Добре, разбрах ви. За съжаление, трябва да приключим разговора, защото идва време за новини. До някъде съм съгласен, обаче радикално не съм съгласен. Законът трябва дълбоко да се промени, за да не бъдат наказвани хора, които получават лекарствени средства под лекарско наблюдение и да бъдат третирани като употребяващи забранени наркотични средства. И аз да стискам палци след спрея за нос тази сутрин, да не ме спират полицаи. Добре? И аз ви стискам палци. Благодаря ви за този разговор. След кратко прекъсване следват новини и продължаваме.